Le raccomando, cara. Тук и врата и тук так да го стопираме. Само една, на почеток. Не ти слика една така, защото. Чу намаляме гласа. И паца, паца бе, паца, еги ли? Лайне бе. Епа, епа, пашу на мама, къде се? Он са тук. Он са тук. Леле, бе. Сто бебиня син. Тук са малечки. Леле, леле, леле. И нали имам бамби. Бамби. Как ще едночко ти да ти дадем? Бамби се викам на ночки. А? Бампи се вика на ноги. Бампи. Той е най-машина, Бутело. Той. Женско ли е? Женско е. Ей, кученце. И сега, че те се чака от тебе да ти кажем, вие по-цървите или по-белите са на... Менът, на тотка. Менът, и тия бе църна. И она беше църна. Аз мените. И сега ще обрава, тай се содикиш. Педигрелие, шарпланинец. Тай се. Тай. И тай има, а? Я не е убедена на моите. Моите ще е кай менът, ама тай.